Стефан Захариев и, разбира се, с помощта и на един, който го нарича шпион или няма как, Веркович, успява да открият в нашето село българско училище. Аз съжалявам, съжалявам, да ме прекъсна, тъй като нямаме много време. Как е вашето име, не разбрах обаче? При нас, не един момент, не ме прекъсвайте. При нас има българи и мусулмани. Така е? Не, те са българи. Разбира се. Те не го спорват, те не го спорват. Но в резултат, че те имат друга религия, остават извън тази национална борба и още им се бъркат умовете. Какви са те? Това е самата истина. Ние сме правили предавания, пак ще правим. Винаги сме държали на... и сме канели дори деца от вашия район, от Сатовча специално не, които мисля, че тогава просто не знам дали сте гледали това предаване. Но благодаря ви, вие на практика бяхте четвъртия участник в днешния разговор, да. И това е много важно. Съжалявам, че ви прекъсвам, просто нямаме толкова много време. Ето, примерно Сатовча. Да. По отношение искам да кажа нещо за гарцизма. Първият въпрос, който той засегна за гарцизма. Пък и за този фест да кажем, че това е шапка, тогава гръцка не е... Естествено, облеклото да. Все още си има определени правила. Но по отношение на гарцизма, факт е, че всъщност формирането на нацията става чрез отчленяване от близкородствения. Точно така. От общността на, да. На всички православни християни, която е била, както каза Пламен Румбелет. Т.е. гърците са от една страна наш модел за поведение, но от друга страна опозиция. Един Раковски също се формира по този модел. Той също завършва. Т.е. Те получават модела какво представлява националната идентичност и след това влизат в опозиция с гарцизма и така формират своята българска. Но факта, че нещата минават през църквата и през православието, до известна степен така комплицира присъствието на българите мюсюлмани. Така, но в крайна сметка знаем, че Стефан Захариев има жив интерес към тях. В крайна сметка, да. Тук в тази книга за татар пазарджишката краза, той се ги описва кои са мюсюлмани, кои са християни, къде има училища. И никъде не отрича, принадлежността им към българската нация. Там съмнение за това нещо няма. Въпросът е, че при тях нещата се случват по-бавно и по-трудно. И наистина този Никола Ковачевски, с който кореспондира, съдейства не само за училището в Сатовча, но и в други училища. Ето едни процеси, които заслужават да бъдат така по-детайлно разгледани. Нека да чуем само един зрител. Слушаме ви. Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Господин Павлов, да? Искам към вас да се обърна с молба да направите някой път едно предаване, за като цяло да разгледате въпроса за цялата тази наша възрожденска интелигенция, какво е постигнала до момента на априлското въстание. Да. Много хубава идея. Вие казахте, че са имали офиси чак в Калкута, знам във всички европейски столици. Просто и как нали, тя се вдига и се жертва и поставя живот и имот в името на свободата, без колебание. Жертва, нали, цяло до това богатство, което са имали. Говоря за тези... Да, разбирам. Защото, нали, през комунистическо време ние свикнахме, че се разглежда въпроса, че чургуджиите са били някакви изедници, но е имало прислойка, която, особено в този район, Пазарджишкия, с Копривщата, с Панагюрище, които... Ами те навсякъде точно тези така наречени чурбаджии са в основата на икономическите процеси, на борбата. Просто да разгледам. Да, разбрах ви въпроса. Благодаря ви. Това е много хубава идея. То няма да бъде само в едно предаване, защото не е възможно. Аз не мога тук да не използвам гостуването на Вера Бонева, за да кажем, може би, няколко думи точно за това тип дейци. По отношение на интелигенцията... И на буржуазията даже може да се каже. По отношение на интелигенцията нещата са проучени и то доста обстоятелствено в нашата историопис. Професор Николай Генчев покойния беше направил няколко проекта преди да се говори за проекти във връзка с проучването на интелигенцията. Има статистически изследвания. Около 10 000 души са включени в този анализ на българската възрожденска интелигенция. И става ясно, че
тези общо регистрирани 10 000 души се включват в основните процеси на, на културна и политическа модернизация. Нека да те кажем, са в училища, от селското училище до най-голямата търговска фирма. Това са хората, които движат на нашето възраждане. Ако става дума за борбата за национално освобождение, кой финансира, примерно, първата легия? Кой финансира Ботевата чета? Точно този тип хора. Финансират ги богатите хора. И е нормално богатия да даде средствата при определени условия, на каковски му дават парите златни. То цареградски търговци му дават. Му ги дават с целите киси и той отива, издава дунавски лебед, издава си произведенията, организира легията. Богатия дава средства и в много случаи те дори не са искали разписки и документи, защото все пак така бизнеса им казано по съвременно би могъл да бъде по някакъв начин увреден от тази дейност. Тук е малко романтиката на възрожденските автори, да речем Захари Стоянов, който казва как Бенковски се кара на търговците, които се оправдават, че е криза и не могат да дадат толкова, колкото той очаква. Давано е създала деформирана представа. Да, дават, разбира се. Да, давали са. Да. Включително са участвали и някои от тях и съвсем пряко в процесите. Ами Каблешков на кого е съм? Всичките са тази среда. В Копривщица стана дума. Да. Това са ръководителите на въстанието. Къщите им са едни от най-богаташките къщи в цяла Копривщица, които са запазни. Ако се върнем към Стефан Захариев, пък такива хора подготвиха духовете за подобно действие. Това не са били бедни хора, които са заключили. Да чуем пак един зрител. Моля ви за кратки въпроси. Заповядайте. Слушаме ви. Алло? Да, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се от Силистра. Така? Всички хайдуци, които ги видях зад гърба, ви ми приличат на хайдуците в парламента. Нещо... Разбирам вашето възмущение от сегашния парламент, но нека да се говорим за Възраждането. Благодаря ви. Наистина, това, което имаме през Възраждането, ние тогава имаме гражданско общество, което вече днес 20 години не можем да създадем. Ето един от големите двигатели на това общество, Стефан Захарев. Вера Бонева и господин Хаджински споменаха и други хора. Просто и то не само в Пазарджик, навсякъде. В Тулча дори, в къде ли не? Да. Велес, Щип, къде ли не? Да. Даже бихме могли да кажем и по отношение на неговата дейност при така наречения първи музеум, който той предлага, който той предлага да се създаде в Щатите. Ето това, този ваш юбилей фактически да, пак е по идея на всъщност, да се създаде музей. Музейното дело в Пазарджик може да се каже, че тръгва от Стефан Захариев. И то половин век неговата... преди официалното откриване на музей. Да. Така че може и 150 създава... години да празнувате в някакъв смисъл. Ако решим да ги нагласим. Защо не? Той създава първата сбирка, археологическа, нумизматична, като дори френски археолог Дюмон остава възхитен от тази сбирка при посещението си в Пазарджик. Тази сбирка, разбира се, е загубена след това, но така или иначе негова е първа идеята за създаване на музеум на база музеум, на... Музеум, да, той е класически възпитаник, така го наричам. Именно, като да се съберат по възможност всички старини. Бе, той е превеждал от гръцки... Ръкописи български, така наречени. 368 години ръкописи български. И да се съберат всички ръкописи от България, Тракия и Македония в един музей. Сега имахме един зрител, ако все още така не е загубил търпение. Извинявам се, слушаме ви. Добър вечер. Да, добър вечер. Добър вечер. От Пазарджик се обаждаме. Да, много хубаво. Да. Много се радвам, че тъй като от Пазарджик се... Положението е такова, че ние се радваме, че има хора, които са възрожденци за нашия край и за нашия град. И за целия български народ бих добавил аз, да? Естествено, да, естествено, да. И се радвам, че има хора, които поддържат тази политика и това нещо са български народ. Ами ето, има хора, на които може да благодарим, на колегите от Пазарджишкия музей. Благодаря ви, вие се вълнувате много и това е хубаво. Аз съм сигурен, че много хора в Пазарджик не гледат. По интернет могат да не гледат и много хора от чужбина, разбира се и с пътниковите връзки, така че... За книжовното му дело, да кажем, за този негов енциклопедизъм. От една страна, аз споменах, че са запазени много от писмата му, но за съжаление... Част от тях са публикувани, друга част не са публикувани. Евентуално можем да мислим по-нататък за проекти, свързани с... Или архив, както са издавани да, на други... Да, както са издавани архиви. Да. Даже и публикуваните са сред в едни много редки и много, издания, много специализирани издания, да. Които са трудно откриваеми за специалистите. Да не говорим за по-широката публика. Така един цялостен поглед върху наследството, писмовното наследство на Стефан Захариев,
Захарев би дал представа за процесите не само в Пазарджик, но и за процесите в цяла Тракия, пък и в... Аз за църковния въпрос като писар съм ползвала много от писмата му, в които той кореспондира с цареградски дейци, с пловдивски, с търновски. И се вижда всъщност как се те обсъждат общонационалния статус на общонационалните дела, свързани с църковния въпрос. Така че това не са регионални и местни случай, и локални събитийност. Там се е един разрез на общонационалната събитийност. Но той е интересен, независимо, че ние знаем само основно за тази книга, за описание на татар пазарджишката каза. Стефан Захарев е автор на една още група книги. Два авторизирани превода има. Един от руски за една така художествена повест и една книга на средновековна тема, свързана с интерпретацията на чудесата на Свети Димитър Солунски, да, която пък изобщо не е анализирана в нашата книжнина, не е позната и там и биха могли специалистите, включително и по средновековна история, пък и по възрожденска книжнина, да получат някаква допълнителна информация от тази книга. Той е фактически първият интерпретатор на цикъла, свързан, работен от Веркович, известната Веда Словена. Веда Словена, да. Кореспондират си и обменят мисли по така наречените Офеерови песни, преписи, от които му изпраща Веркович. И Стефан Захарев подготвя един ръкопис, който остава непубликуван и е изгубен сред книгите му, посветен именно на тези песни, свързани с цикъла Веда Словена, която са така един от най-дебатираните и до сега. И най-обговорени и така най-плътно, всъщност най-контрапунктно обсъждане в нашата фолклорна традиция. Той всъщност е първият интерпретатор на този феномен, като под влияние, разбира се, на Веркович, приема тезата за автентичността на тези песни, които са събирани. Той има и съвременни автори, които смятат, че някаква автентична основа има. Естествено, че има. Написал е автобиография, за която съобщава синът му, но тя също е сред загубените съчинения. Да. Там тя би била един много оценен източник за неговата дейност и за развитието на региона. Но в личния архив на Захарев се пазят много документи, свързани с общината, включително и документи, които са извън неговия период на дейност, включително и документи, на които няма неговия подпис, съставени от други хора. Той така е обгрижил тази документация, прибрал е, съхранена е. И имаме и статистически документи, и официални писма, които са разменени между местните български структури и други, училището, читалище, виделена и така нататък, които свидетелства, които така показват едно буквално държавническо отношение към институцията, но и към бъдещите, към нашето племе, което по-нататък ще трябва да проучва тази проблематика. Сега ние сме в самия край на предаването и ще се наложи така да останат много неща недоизказани, но ето музея в Пазарджик, регионалния исторически музей е направил своите експозиции, има своите издания. Нека наистина, който пътува в Пазарджик, който пътува въобще по пътищата на България, да във всеки такъв наш град, да не говорим за конкретно за Пазарджик, има богатства, които и до сега не са оценени. Между другото, в тази книга има публикувани много надписи, много приписки, някои от тях са изгубени. За някои от тях има версии, че са мистификации или да речем някакви късни преработки, но във всичкото това има един невероятен творчески отразява един невероятен творчески подем на нашата нация. Саморъчна карта е направил, която Данов доста успешно с тогавашните типографски технологии успява да възпроизведе. Стефан Захариев просто един типичен представител на тази висока интелигенция, която сме имали и която сме длъжни да преоткрием. И тя фактически подготви това, че ние след освобождението, всъщност възпитаниците на тази интелигенция превърнаха България в една просперираща държава само за няколко десетилетия. Ние днес 20 години хленчим, че нямаме посока и т.н. Ето виждаме какво е родило това възрожденско общество и такива наистина големи фигури като Стефан Захарев. Сега ще ви помоля, наистина ние с нетърпение ще чакаме поредните изяви, но все пак да припомним какво смята да правим музея в близките идващата година. Тази конференция за годишнината. Особено важно е да се отбележи, да, аз споменах за 100 години музей през 2011 година.
някои от проявите, които смятаме да организираме, без да издавам всички тайни, разбира се. Трябва да има изненада.